Добро утро и добре дошли на нашето богослужение днес. Казвам се Обон Екло и ние сме църква, семейство на вяра и мисии. Събираме се всяка неделя от 11 часа в хотел София Палас на улица Три уши номер 8. Всеки един от вас е добре дошли да общувате с нас, да дойдете, да слушате Словото. Ние сме локална църква и църквата на Бога е място за общение с Бога. То е място за общение сред светиите, място за служение на Святия Дух. Здравейте! Алелуя! Особено място за служение на Божието Слово. То е място, където се проповядва, се получава Божието Слово и място за изцеление. Алелуя! Има някой от вас, който също ни гледате онлайн, знам, редовно, и лайквате, и шервате нашите неща. Ако се чувствате свързани с това видение, това, което Бог ни е дал за търсене и спасение на хора, които не познават Исус Христос, и за разширяване на Божието царство, и за растеж в Божието дело, каня ви да се свържете с нас, да ни пишете и да партнирате с нас в молитва, в пост. Ние сме време на молитва и пост, и също в даване. Каня ви да станете част от нас. Ние вършим добро дело. Ние изпълняваме Божията воля и ще се радваме да го направим заедно. Алелуя! Слава на Бога! Така че тези от вас, които гледате, които не познавате Исус Христос като вашия Господ и Спасител, каня ви да дойдете на място или да ни гледате онлайн и да разберете повече за Неговата голяма любов към всеки един. Господ Исус Христос иска да сме свободни от греха, да сме свободни от болести, да сме свободни от проклятия, да сме свободни от провали, да сме свободни от ограниченията, които съществуват в този свят. Разбирате ли, че Бог е свръхестествен? Бог е свръхестествен. Ние сме събрани тук, гледаме един друг, общуваме се един с друг, но най-вече общуваме с Бога. И Бог казва, че Той търси хора, които ще му се покланят в дух и в истина. Бог е дух. Ами как можем да стигнем до Бог, щом Бог е дух? Много семпло. Исус каза, че думите на Бога са дух и са истина. И затова наблягаме толкова много върху Библията и Божието Слово. Защото чрез или посредством Божието Слово, ние имаме способност чрез Духа, по духовен начин, да се свързваме с Бога, да общуваме с Бога и да приемаме от Него. Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Нека да вземем време сега да пеем пред Бога, да го хвалим. Имам едно кратко съобщение след това, което ще направя относно този период на служене пред Бога с молитва и с пост стоене пред Бога. Нека да се изправим, моля, и да отворим сърцата си и душите си към Бога. Алелуя! Значи, нашите дела нито са корена, нито са причината за нашето спасение. Нашите дела са просто плод от това спасение. Това, което ни спасява, това, което ни дава увереност пред Бога, е единствено вяра в името и в кръвта на Господ Исус Христос. Алелуя! Това е нашето дразновение. Слава на Бога! Нека да пеем сега и да хвалим Бога. Библията ни насърчава да го направим, защото Бог е жив, Бог е тук, Той присъства, Неговите ангели са тук и Той е готов да работи в нас, да вършим и да желаем Неговата воля. Той е готов да действа чрез нас, да протече чрез нас. Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Да се спасиш, само това име под небето. Живате в моята душа и на ранени сърца, са свободни Христос и простени. Името на Исус, ти можеш да се спасиш, само това име под небето.
е моята душа, и наранени сърца, са свободни в Исус и простени. Любов незаслужена, откри чрез благодата към мен и с радостта сега не валя. От все сърце, душа и ум, името на Исус, можеш да се спасиш, само това име от небето. Живахте моята душа и наранени сърца, са свободни в Исус и простени. Името на Исус, ти можеш да се спасиш, само това име от небето. Живахте моята душа и наранени сърца, за свободни в Исус и простени. Любов незаслужена, откри чрез благодата към мен и с радостта сега те хваля. От все сърце, душа и дух, да се спасиш, само това и не под небето. Алелуя! Благодаря ти, Господи! Алелуя! Хвалим Тебе, Господи! славен,
Исус, славен, славен, стигна в хвала. Да, това си ти, Исус. Да, това си ти, Исус. Ти си Канара, ти си Канара, де ще стоя и прибежище. Ти прибежище за моята душа. Ти си Канара, ти си Канара, тем ще стоя. И прибежище, ти прибежище за моята душа. Ти си Канара, ти си Канара, тем ще стоя. И прибежище, и прибежище за моята душа. Ти си Канара, ти си Канара, в теб ще стоя. И прибежище, и прибежище за моята душа. Благодаря ти, Господи, призовавам кръвта на нашия Господ Исус Христос. Идваме пред Тебе, Господи, и се покланяме в Бог и в истина. Говори ми, Господи, работи в нас, Господи, работи чрез нас, Господи. Алелуя! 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 Ти си славен в святост. Алелуя! За Твоята кръв, Господи Исусе, чрез кръвта Ти слепият видя деня. Кръвта разпръсна всеки мрак и страх. Кръвта Ти изцелява всичко в мен. Исус, душата ми свободна. Семогъщ ти
съм, аз съм те. Се могъш си в слава, тъмнината победи. От греха свободен съм, аз съм те. И аз вярвам в те. Ти си Бог вчера, днес, завинаги царуваш. И аз вярвам в те, Исус, ти живот си в всеки ум, сърце, живот и дом. Щом сред нас си Твоя мир царува, свят си Исус. Стига ми името на Господ Исус. То носи свобода, надежда, смисъл, свят си Исус. В теб има сила и изцеление, има Oh.
крепост пред Тебе пада сега в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Алелуя. Кръвта на Исус.
изцелява, тя опрощава, тя освобождава, тя разбръзва, тя възстановява. Тази кръв примерява. Алелуя! Единствено, единствено кръвта на Исус. Единствено кръвта на Исус. Единствено кръвта на Исус. Единствено кръвта на Исус. Ако призоваваме кръвта, призоваваме кръвта, призоваваме кръвта на Господ Исус Христос. Тази кръв, която говори по-добри неща от Авеловата кръв. Тази кръв, която говори, Боже, че милостта тържествува над съда. Тази кръв, която говори, че сме оправдани. Тази кръв, която ни дава достъп пред Тебе, Господи, пред трона на благодата. Идваме чрез единствено вяра в тази скъпоценна кръв, в името на всяко друго име, в името на Исус. Приемаме изцеление чрез тази кръв сега. Приемаме възстановяване чрез тази кръв сега. Приемаме, Господи, примиряване чрез тази кръв сега. Приемаме прошка чрез тази кръв. Приемаме откровение чрез тази кръв. Приемаме благодат чрез тази кръв. Алелуя! Приемаме Твоята милост чрез тази кръв. Приемаме плодости чрез тази кръв. Приемаме благодат чрез тази кръв, Исус. Единствено кръвта на почитаме тази кръв. Нека никога да не стоим пасивни, когато хора се подиграват с тази кръв. Нека винаги да помним, че без тази кръв не можем да сме в тялото Христово. Без тази кръв не можем да сме спасени. Без тази кръв нямаме глас пред трона на Бога. Без тази кръв нямаме призвания. Без тази кръв няма благодат. Без тази кръв няма милост. Без тази кръв няма победа. Без тази кръв няма небето за нас. Нека да помним и да издигнем тази кръв. Всеки ден от живота ни. Кръвта на Господ Исус Христос. Тако небесен призовавам тази кръв сега. Поръснам себе си и това място с кръвта. Скъпоценната кръв на Господ Исус. Нека всяко море Божие. Нека всяка борба, Господи. Всяко колебание, Господи. Всеки страх, Господи, всеки проблем, Господи, всеки конфликт, Господи, всяко предизвикателство, Господи, всяка планина да изчезне в името и в скъпоценната кръв на Господ Исус. Алелуя! Нека да има изцеление сега, тук на това място, в сърца, в души, в тела и на всеки, който гледа и участва в името на Исус. Единствено кръвта на Исус. Призоваваме тази кръв Божия да говори относно църква, семейство на вяра и мисии в името на Исус. Призоваваме тази кръв да привлича, Господи, към силата на кръста, силата на възкресението,
хора, които не те познават, призоваваме тази кръв за чудеса, знамения. Призоваваме тази кръв, Господи, да имаме откровение относно кой си ти. Помогни ни, Господи, чрез тази кръв да ходим в Твоята любов. Единствено кръвта на Исус. Алелуя. Алелуя. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Алелуя. Ти си достоен за хвала. Нека просто да поговорим, да стоим пред Господа, да излеем сърцата си и душите си пред Него. Той знае, Той ни познава. Той знае мислите ни, при да ги мислим. Той знае всичко за всичко. Той знае защо, Той знае как, Той знае какво, Той знае къде, Той знае кого, Той знае с какво. Той знае всеки отговор, който ни е необходим. Святи Дух знае. Святи Душе, ние обръщаме към Тебе сега. В името на Исус. Помогни ни. Дай слово, което ни е необходимо. Точно в този сезон да чуем. Дай отговори. Дай ни очи, които виждат. Уши, които слушат. Сърца, които разбират. В името на Исус, разшири сърцата ни. Разшири душите ни. Господи, помогни ни. Да желаем и да вършим Твоята съвършена воля. Помогни ни, Татко, да ходим в Твоята любов. Твоята милост и благодат. Помогни ни, Татко, да прославим Тебе в името на Исус. Уповаваме на Тебе и Ти благодарим. Благодарим Ти за скъпоценната кръв. Алелуя! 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 В името на Исус ние се покланяхме. В името на Исус, Татко, предаваме живота си пред Тебе. Алелуя! Твоята воля, Твоето царство, алелуя, да бъде номер едно в живота ни, Боже. Твоята любов над всичко друго, Твоята благодат. Благодарим Ти, приемаме с вяра в името на Исус. Благодарим Ти за Твоите мисли, за Твоите думи. Благодаря Ти, Господи. Нека Твоето слово да почива върху сърца, които са честни, добри, готови да приемат Твоето Слово Божие, да даде добър, траен, стократен плод. В името на Исус Божие. Благодаря Ти. Какво може да измива моя грех? Единствено кръвта на Исус. Какво може да ми освободи? Какво може да ми даде аудиенция пред Бог? Създателя на небето и земята. Какво може да ми води до небето? Какво ми дава свобода от осъждение, от страхове, от притеснение, от грешките си, от провалите си, които са били много в минало? Какво друго, освен кръвта на Господ Исус Христос? Алелуя! Слава на Господа, заповядайте да седнете, ако сте седнали вече. Алелуя! Слава на Господа! Слава на Господа! Как сте? Алелуя! Има какво да съжалявам. Алелуя! Ами, аз се радвам, че сме заедно. Не просто го казвам. Благодарни сме на Бога, че можем да му се кланим и да търсим Неговата воля. Алелуя, заедно. Нека да сме отворени и да приемем от Него. Алелуя. Нека да отворим в книгата Матей, 5 глава. В Евреи, 5 глава също. Няма да го кажете, само казвам. В Евреи 5 глава каза, че първосвещеници се избират между хора, който да допринасят пред Бога дарове и който да допринасят пред Бога
жертви за греховете на хората. Това беше целта на това да има първосвещеник. И Божието Слово ни каза, че Господ Исус Христос е нашия велик първосвещеник. Алелуя! И Той допринася пред Бога един дар, една жертва, веднъж за винаги, за абсолютно всичките ни грехове, в миналото, настоящето и бъдещето. Кръвта стои, бъдещето ни чака. Алелуя! Той носеше дарове, свещеника, и носеше жертви. А Божието Слово ни казва също в Откровение 1 глава, че ние сме царе и свещеници към нашия Бог. Така пише Божието Слово. И в Първо Петрово послание същото казва, че сме избран род. Алелуя! Свят народ, избрано поколение. И ние сме избрани от Бога какво да правим? Да принасяме жертви. Жертви пред Бога. Какви жертви приема Бога? Чисто сърце, чисти ръце, пише в Псалмите. Кой ще се възкачи в хълма Господен? Сион, който има чисто сърце, който има чисти ръце. Какво ни очиства сърцето и ръцете? Кръвта на Исус. Алелуя! Поидваме и допринасяме тези жертви и дарове. И Божието Слово ни казва, че Господ Исус Христос, Неговата кръв е най-голямата цена някога платена за нашите грехове. Някога. Някога. Няма по-ценно нещо от това. И знаете ли, че не може се сравни цената на човешкия дух, на твоя дух, на моя дух, на духовете или душите на всички хора по целия свят. Не може се сравни стойността на един дух с каквото и да е в този свят. Нито с сребро, нито с злато, нито с каквото и да е. Единствената цена, достойна за твоя дух и за моя дух, беше кръвта на Господ Исус. Единствено. Алелуя! Нищо не струва толкова, колкото човешкия дух. И ние не заслужаваме нищо от това, което Бог е направил за нас. Ние не заслужаваме ползите на изкуплението, ние не заслужаваме благословението, не заслужаваме нищо, нула. Разбирате? Колко правда сме направили да заслужим спасение? Колко молитви сме се молили? Колко подаръци сме давали на хора? Колко помощи сме раздавали, за да заслужим това? Ние знаем, че нищо. Нищо не може да се сравни с това, което Исус направи за нас. Алелуя! Не можем да платим за това. Не го заслужаваме. Така че да не се опитваме да го заслужаваме. Алелуя! Делата ни нито са корена, нито са причината за нашето спасение. Те са плодовете. Плодовете на спасението. Исус каза да принасяме, да допринасяме плодове достойни за покаяние. Нали? Значи тези дела са плодове. Те идват, защото има корен. Корен е там. Алелуя! Слава на Бога! Така че делата ни са плодовете. Исус плати цената, Той даде този дар. Този дар е приет. Не заслужаваме нищо от това, което Бог направи за нас. Но! Макар че не го заслужаваме. Алелуя! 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 Слава на Бога! Духът на Бога е тук. Той работи. Алелуя! Той работи. Макар че не го заслужаваме. В очите на Бога не си струваме цена. Макар че не го заслужаваме. Бог казва, за него си струва. За нея си струва. За нея си струва. За Юби, за Убонг си заслужава. Исус да даде живота си. Да умре за нас. Той казва, не го заслужаваме, но си струваме цената. Толкова ценни сме за Бога. И затова, как няма заедно с Исус да ни даде какво? Всичко останало. Всичко останало. И ние всъщност, каквото и да направим, е просто отклик. Благодатта е Божията част, вярата е нашият отклик. Всичко, което правим, е отклик. Всичко!
Всичко, което прави Морфи, той вече е свършил работа. Ние просто откликваме. Понякога по-бързо, понякога по-бавно. Той чака, като добър баща, алелуя, да откликваме. И продължава какво да прави? Да излива. Да излива милост. Да излива благодат. Да излива дарове. Нека да отварям в Матея 5 глава. Серията ни, с която започнахме годината и в съгласие с това, което Бог ни даде като слово, е решения, съгласие, решения и съгласие, за да се движим напред. Защото Бог ми е говорил да се движим напред, да растем. Но това, което Бог иска да направи, както когато строиш една сграда, трябва да си сигурен, че основата е вред. Бог е най-мъдрия. Бог, даже когато ни поверява и ни подарява неща, дали са други хора, да се грижим за тях, да бъдат спасени, да растат в Господа, дали са плодовете, дали е финансово увеличение, дали са взаимоотношения, най-важното нещо взаимоотношение, дали става въпрос за брак, да има човек, жена, мъж, съпруг или съпруга, да има деца, каквото и да е, Бог ни гледа. Бог ни гледа живота. Когато си готов за нещо, то идва. Когато си готов, то идва. Но за това нещо да не ни съсипва живота, да ни причинява проблеми, Бог първо трябва да работи в нас. Така ли е? Така е. Докато сме на тази земя, в това тяло, няма да има край на промяната. Няма да има край на преобразяване в Христовия образ. Освен ако аз реша, че не искам. И няма да реша така. Никога. Искам съм повече като Христос. Искам Той да работи с мен. Алелуя! Матея 5 глава. Миналия път говорихме за... Питам се да стигна на Матея 5 глава. Ще стигна. Моля? Ще стигна. Алелуя! Ние сме в период на служение пред Господа с пост и молитва. И водителството, което аз имах в мен, беше, това трябва да е по-удължен период. Стандартно се прави примерно една седмица, три дена, три седмици и така нататък. Ние го направихме още от февруари, от януари, към 20 януари, до 22 февруари. Този период. Около 41 ден. Не защото искаме да се докаже нещо, но просто имах такова водителство. И усещах в мене, че Бог нарочно иска да удължен и Бог прави нещо в нас и ни подготви за напред като църква и като събрание, и като индивиди, и като семейство. Защото има възможности, има нов сезон, има нови хора, има неща, които Бог прави, но ние трябва да сме подготвени да можем да влезем в тях. Алелуя! Със старото мислене, със старите чувства, със старите поведения, не можем да влезем в това, което Бог прави. Не можем. Просто няма да можем да приемем тези неща. Бог може да излива, но ние трябва да приемем. Алелуя! И говорих за това миналия път относно това, че на края на този период на служене на Господа с пост и молитва, ще говорим за видение. Видение за напред. Помните, нали? Не сте забравили. Някой от вас да е почнал да работи върху списъка с видение за година. Окей. Нека да започнем да работим и ще продължа да ви припомня всяка служба до тогава, но един съвет. И аз ви казвам от опит, защото съм ми направил. Не чакайте до след 20 февруари да го направите. Направете го заедно. Седнете заедно. Ако не си женен или омъжен, седни с себе си. И святия друг. Алелуя. Той е достатъчен. Алелуя. И обсъждайте заедно къде виждате себе си през тази година. Какво искате от Бога тази година? Какво Бог ви говори? Как Бог иска
да участвате в служението тук в локалната църква, ако сте част от църквата. Какво Бог шепва на вас? Дори да е нещо, което не ви хареса много. Но какво Бог ви говори? Мислете, какво искате да постигнете с Господа? Искате ли да доведете някой или някои хора при Господа тази година? Искате ли да растете в вашите призвания, в това, което Бог прави чрез вас? Един начин е и чрез служене в църквата. Аз ви казвам и от опит, аз така открих моето призвание в локалната църква. Чрез това да правя това и онова. И това и онова е водило до друго, до едно и друго. И започвах да имам възможност и да говоря. Но не всеки, нали, има вокален дар, смисъл да служи. Има някои хора, които служат с ръцете. Има някои хора, които служат с администрация. С делата на ръцете. Има най-различни дарове. И никой дар, никакво призвание е по-горно от другото. Просто сме едно цяло. Нали. А коляното ми не може да се почне да се хвали срещу ухото ми. Аз колко съм велик. Ако не беше за мене, какво ще стане с тебе? Ти щеше да паднеш. Да се удариш на земята. Или ухото да каже, ако не беше за мене, теб няма да те има, нямаше да чуя тази кола, която минава даже. Не. Така че да няма скизми, да няма разделение в тялото. И започнах да говоря за съгласие. И всяче тук иска да влизаме в съгласие. Но както казах миналия път, четете и Матей 18 глава, има много неща там, които Бог ми говори и Бог има да ни говори относно влизане в съгласие. Има някакви предпоставки, неща, които трябва да са на място, преди, нали, да влизаме в съгласие. Както, примерно, покрива не слагаш върху една сграда, просто след като си изкопал за основа. Трябва да се свърши с основа, трябва да се дигни и ще стигне етап, в който ще има и стени и ще има покрив. Нали, Бог работи с неговия план. Подгответе се за тази неделя, която предстои, която идва, която ще споделим видението за нас като църква. И вие също, аз ви насърчавам, напишете върху лист хартия или разпечатате, както ви е удобно, това, което имате като лично и като семейно видение пред Бога за тази година. Защо? Защото ние ще влизаме в съгласие тук. Ще споделя за видение, което ние имаме за напред. И ще влизаме в съгласие относно тези неща. Какво виждате финансово за вашето семейство? Какво бихте искали да давате в Божието царство? Какво бихте искали да приемате във вашия живот? И не се ограничавайте до това, което можете да постигнете. Аз ви казвам от опит нещо, което аз и съпругата ми сме направили с години и виждам, че работи. Алелуя! Ние винаги пишем това, което пишете, ако дължите нещо, ако имате дългове, ако има неща, които трябва да се изчисти, напишете всичко. Като цел през тази година и даже в ранната част на тази година, Бог да ви помогне всичко да изчезне. Бог може. Аз ви казвам от опит. Бог може. Пишете тези неща. Пишете също това, което искате да имате, но не се ограничавайте до това, което можете. Всеки път, и съпругата ми е свидетел за това, всеки път, когато сме решили да мечтаем за повече, отколкото можем да искаме или мислим, Бог ни го е дал. И ни е дал отгоре. Всеки път, обаче, когато съм решил да се огранича до това, което знам и мога, аз вярвам, Боже, ще можем да дадем толкова. Аз вярвам, Боже, ще можем да приемем толкова. Аз вярвам, че ще можем да спасим толкова хора. Аз вярвам, че ще можем да направим това и онова. Всеки път, когато сме се ограничавали, не сме стигнали даже и до това, което сме искали. Тоест, не ограничавайте Бога, това, което искам да кажа. Мислете голямо. Наистина мислете голямо. И слушайте Бога. И след като пишете това нещо на този лист, ще видите, казвам ви от опит, че това, което сте написали, Бог може да нанесе малки промени. Да ви кажа. Знае.
Бог може да ви каже, промени това. Даже ако за определена сума. Даже ако вярвате за конкретни доходи, ако вярвате за конкретна област, в която да служите, ако вярвате за конкретна професия или нещо да постигнете, да се качете на по-високо ниво, пишете ги. Бог ще ви каже. Бог може да ви каже, тази сума е малка, увеличи я. Или тази сума е прекалено голяма, намали я малко. Просто докато се молите, ще видите, че във вашия дух ще има свидетелство. Ще почне да регистрира. Нещо не е наред тук. Продължава се молиш в Святия Дух и той ще ти каже, малка промяна, така трябва да е. И ще усетиш, ще усетите във вас, че това е което Бог иска. Алелуя. Но насърчавам ви, направете това и ще видите, ще работи. Словото какво пише в Авакум? Напишете. Бог не е глупав да ни дава инструкции. Напишете видението, за да може който го чете, да може да тича с него. Нали? Бог, това, което е видял, каза на Йоан, това, което си видял, какво да направиш? Забрави за него. Ходи си гледай Фейсбук 4 часа и ще видиш. Може, аз ще ти припомня после. Каза му това, което си видял, напиши книга. Има сила в това да четеш нещо. Бог ни е дал писменото слово. Логоса. Не е случайно. Бог знае как работим. Бог знае как оперираме, как действа вътрешността ни. И Бог ни е дал слово, за да може да влезе и в духът ни. По същия начин, словото, което Бог потвърждава в духът си, е толкова свръхестествено, колкото писаното слово. Защото това е специфика. Специфично приложение на това писано слово. Алелуя! Трябваше да направя това. Така че оставяме това за сега, но насърчавам и работете върху това пред Господа. И продължаваме с Матея 5 глава. Алелуя! Слава на Бога! Господ Исус ни даде най-големия дар. Ние идваме и даваме дарове на Бога. Дарове, молитва, поклонение, нашата любов, нашето посвещение, нашето даване. Даваме, нали, на Господа. Но виж какво пише Божието Слово тук относно даровете. Матея 5, 22. Аз пак ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, ще бъде какво? Виновен пред съда. И който каже на брат си рака или глупак, нали, това означава рака, ще бъде виновен пред Синедрион. А който му каже бунтовни безумецо, ще бъде какво? Виновен за огнения пъкъл. И така, като принасяш дъра си на олтара, ако там си спомниш, че брат си има нещо против теб, остави дъра си там. Отиди при брат си, който ти знаеш, че има нещо против теб. Остави си дъра си там, пред олтара, и първо иди и се помири с брат си, и тогава какво? Тогава ела. Тоест Господ иска да дойдем, но той иска, като дойдем при него, като носим дар, какви са дарове, които носим? И жертви. В Петровите послания ни се казва, молим се пред Бога, нали така? Носим молитви, носим поклонение, носим дарение, нали? Носим хваление пред Бога, нали? Идваме с хора, свидетелстваме за Исус на хора. Различни неща правим. Това са дарове пред Бога, не са ли? Те са дарове, те са жертви. Защо? Защото ние сме свещеници. Свещенодействаме всеки ден. Така че каквото правим ние, това отива пред Бога. За това нещо да е прието, Бог ни каза какво да направим. Нека да се върнем към Матея 18 глава. Той е вред това, което четохме миналия път. Алелуя! Аз ще оставам това за сега. Значи Бог като ни избира, Бог не избира според способностите. Довършим работа. Бог не гледа моето CV, Бог не гледа моя опит, Бог не гледа колко успешен съм бил, колко съм се проведел, ти си развил в това, ти си развил в това, означава призовавам те за това. Не. Бог може да излее в човек способности.
Бог може да излее в тебе толкова много. Има неща, които Бог е сложил в мен, които не съм имал представа, че имам преди. Просто Бог ги сложи там. И започвам да открия, че тези неща са там. И започвам да вземам крачки върху тези неща и да виждам, че вау! Чакай, аз мислих, че не съм това, ама... Той е там. И много пъти, между другото, можем да мислим нещо, че сме, но Бог може да каже, че не си това. Ти мислиш, че си това, ама не си точно това, ти си това. Святия Дух ни води и ни насочва. Но Словото казва, че Бог не гледа на външното. Бог не гледа колко си висок, колко си нисък, какви грешки имаш, твоето сили, твоите способности, за да избере. Бог избира според какво? Сърцето. Бог не гледа външното. Бог гледа сърцето. Но знаеш ли, че ти изглеждаш много по-добре в сърцето ти, отколкото изглеждаш отвън и в живота ти? Защото имаш новороден дух. Съкровище. Словото така, че ние имаме това съкровище в тези пръстни съдове. Бог, за да реши да сложи неговото съкровище, Святия Дух в нас, означава, че струваме много за Бога. И Святия Дух ревнува. Бог ревнува за това, което е сложил в нас. Алелуя! Но Той работи там в сърцата ни и ни помага именно тези дарове, които принасяме да са приети пред Бога. Дали са давания, дали са молитви, поклонения, каквото и да е. Тук в Матея 18 глава започнахме миналия път и аз ще започна от... Ще се върна там, защото миналия път говорихме за... Ако помните, говорихме и за граници малко, нали? И говорихме за връзване и развързване. Ще влезем малко в тези неща повече. Така, 14 стих. Също така, не е по волята на вашия отец, който е на небесата, да загине нито един от тези малките. И ако си греши, брат си спрямо теб, или покажи вината му между теб и него насаме, ако те послуша, спечелил си брат си. Значи е възможно човек да спечели брат си, така ли е? На мен ми се случва. Със сигурност на някой от вас се случва. Или сестра си. Възможно, щом е възможно да спечелим брат си, възможно е да губим брат си. И обратното е възможно, така ли е? Да не бъде. Но е напълно възможно. И Бог ни казва, за да не губиш брат си, да не губиш сестра си, какво да направиш, да спечелиш брат си, ако, както казва тук, ако се греши брат си спрямо от теб, иди, покажи вината му между теб и него саме, насаме. Ако те послуша, спечелил си брат си. 16 стих. Но ако не те послуша, вземи със себе си още един или двама и от устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. Значи двама-трима свидетели не са, тези са на моята страна, ще отидем и ще го нахокаме, ще отидем и ще го кажем, нали, че е сгрешил, че е сбъркал. Двама или трима свидетели са свидетели. Свидетели са хора, които знаят за какво става въпрос, хора, които са били там, хора, които виждат и разбират относно ситуацията. Смели сте? Окей. И казва тук. И ако не послуша тях, кажи това на църква. Аз нарочно отходих да проверя думата църквата, защото аз казах, ами тогава Господ Исусе нямаше църква. Така ли е? Нямаше. Но в Матея 16 глава и Матея 18 глава Исус почва да говори за църква. Той каза, върху тази канара ще съградя моята църква и портите на ада няма да наделеят над нея. Значи Исус започва да готви учениците за църквата. И той смята тук, преди въобще да стигне до там да говори за съгласие, защото говорим за решения, съгласие, нали, за да се движим напред, преди да стигне до там, Господ Исус Христос започва да занимава с други неща. Както съм научил този пример преди време и съм го повтарял много пъти в поученията си, но е истина, добър дърва, като излиза, да отсича дърво, той не просто излиза и почва да отсича, който дърво му падне. Той излиза и почва да маркира по-малките,
и да отсича тези, които могат да пречат, и след това, като отреже голямото дърво, там където пада, е там където си ляга. По същия начин, преди Исус да говори за съгласие, преди да говори за това как да влезем в това, как да действаме в църквата, как да ходим в съгласие, предишните стихове започват да се занимава с хоризонтални проблеми между хората. Така ли? Защото взаимоотношенията ни са вертикални с Бога, но са и хоризонтални. Но както знаем, и вертикалното ще афектира хоризонталното, и хоризонталното ще афектира вертикалното. Нали така? Който не обича брат си, който е видял, как ще обича Бог, който не видял. И по същия начин, ако обичаме Бога, ще обичаме и децата. Тоест, едното влияе на другото, едното влияе на другото. Амин? Алелуя! И тук продължава и казва. И ако не послуша тя, кажи това на църквата. Значи Исус е казвал тук, че църквата, аз проверих какво е думата, значението, тук говоря за еклизия. Говоря за църквата, т.е. църквата, локална църква, църква. Нали, това е значението на тая дума. Кажи това на църквата и ако не послуша и църквата, нека бъде за теб езичник и бирник. Истина ви казвам. И чак сега Исус стига до 18 стих. Истина ви казвам, каквото вържете. Какво виждаме? Исус казва, оправете взаимоотношенията помежду си. Изглаждайте нещата. След това, следващата стъпка е какво? Ще се наложи да вържиш някои работи. Така ли пише? След като сме поправили това, значи няма значение колко петъчни молитви имаме. Няма значение дори всеки ден, ако се молим по 4 часа. Ако имаме проблеми хоризонтално, ще имаме проблеми вертикално. Дяволът просто ще се смее. Молете се. Молете се колкото си искате. Докато вие се оправите проблеми помежду си, няма да има отговор. Така ли пише слово? Има ли стихове за това, което казва? Има ли стихове? Има. Словото каза, ако ние не прощаваме на брат си, и Бог няма и мен да ни прости. Това е силно. И ако Бог не ме прощава, какво правя? Ако Бог не ме прощава, по-добре да не излизам от къщи. По-добре се оправя с Бога. И тук той казва, след като сме направили това нещо лично, тогава ще трябва да вържим някои неща. Какво означава да вържим? Това означава, оригинално означава да забраниш дадени неща. Има неща, които аз трябва да забраня лично в моето сърце. Знаете ли? Има неща, които аз трябва да забраня в моята душа. Има неща, които трябва да забраня в умът ми. Иначе някой, наречен дявола, ще има място. Аз трябва да ги забраня. Това е да вържа. Не само дяволе, връзвам те в името на Исус. Да, работи. Ама работи единствено, когато съм правил взаимоотношение с Бога и с хора. Алелуя! Слава на Бога! Помнете, че там по-горе пише, ти си спечелил брат си. Но помнете, че Исус е оставил отворен въпроса в 15, 16 и 17 стих, че има ситуации, в които няма да се получи. Така ли? Словото казва, преследвайте светостта. Там думата е да го гониш, като ловец, който търси пляшката си. Гонете мира с всеки човек. Нали? И светостта, без който никой няма да види Бога. Тоест, тези неща няма да паднат върху мен, стара и гон. Тоест, ситуация ще се случи. И е наивно да мисля, че в едно събрание, в една църква, в един екип, в една организация, в една фирма, в един град, в една нация, че няма да има проблеми между хора. Че няма да има нужда да се изглажда нещо. Това са взаимоотношения. Ние сме различни хора. И когато Бог говори тук за връзване на неща или забраняване на неща, ако помните, почнах да говоря за това миналия път, за граници. Помните, нали?
граници определят какво е мое, какво е твое. Какво е моята отговорност, какво е твоята отговорност. Нали? Граници казват, ако нещо се случва тук, аз съм отговорен за него. И аз казах, че има неща, за които сме отговорени. Аз съм отговорен за моите мисли. Аз съм отговорен за моите чувства. Аз съм отговорен за моите отношения. Аз съм отговорен за моите таланти, за моите способности. Отговорен съм за всичко, което Бог ми е поверил. Аз лично съм отговорен. Дори ако някой ми прави нещо лошо, кой е отговорен? Аз съм отговорен. Аз не мога да контролирам всички. Има хора, които са ми правили зло в този живот. Аз не можах да ги контролирам. Напротив, съм се молил много да не се случи това в живота ми. А, то се случи. Аз не мога да контролирам това, но мога да контролирам отклика ми. Мога да контролирам отношението ми. Мога да забранявам и да връзвам опити на дявола да сложи обида в сърцето ми. Опити на дявола да сложи нещо в умът ми против него. Защото какво каза Исус в Матея 11, 24 стих? Когато стоите и се молите, ако имате нещо против някой, какво да правим? Какво да правим? Ние трябва да се покаяваме, ние трябва да се очистим от тези неща, трябва да изчистим взаимоотношенията. Нали така? Така че, колкото и да се молим заедно, колкото и да служим заедно, дори ако всеки служи където трябва, знаете ли какво обича дявола най-много? Той обича най-много да се създава проблеми между хора и Бог, между личности. Това му е природа. И всичко това започва обикновено от малки разлики между нас. Ти си говориш по различен начин, аз говоря по различен начин. Тя харесва това, аз не харесвам това. Тя защо ме погледна така, защо каза така? Нали? Ние тук правим неща по този начин. Даже в локални църкви. Нашата църква е вашата църква. Вие сте такива, ние сме такива. И дявола взима малки неща, които са дадени за благодат и за ползата на цялото и го оголемява. Прави ги толкова големи, че стават причини за разделение, че стават причини за несъвместимост между хората. И истината е, че в този живот, истината е, че не е задължително си приятел с всички. Факт е, истина. И истина е, че знаете ли, че има много, много добри хора. Помазани хора, пълни с благодат и милост, и любовта на Бога, много добри хора, но не са за тебе. Знаете ли? Какво искам да кажа? Ами, не са хора, с които ще ходите в най-близки взаимоотношения. Това е факт. Кой го открил това? Аз съм сигурен, че вие сте го виждали в този живот. Тук сте, нали? Да. Ей, хора! Алелуя! Алелуя! Но, това е факт, че не можем да сме приятели с всички. Но ако си вярваш, ако аз съм вярваш, аз съм длъжен да обичам. Аз съм длъжен да простя. Ако Исус е мой Господ, аз съм длъжен да изпълнявам това, което Той казва тук. Алелуя! Ако Исус е мой Господ. И продължава и каза, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И аз това казвам, че има различни неща, които трябва да бъдат връзвани или забранени. Например, неща в мой живот. Например, страхове. Например, опити на дявол да придобива достъп. И казва, и каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Виждате ли? Това е много повече, много отвъд нашите молитви. Ако взаимоотношения с Бога и с хора са както трябва да бъдат, връзването и развръзването ще има ефект. Защо няма ефект много пъти, като връзваме и развръзваме? Защото 15, 16, 17 стих и част от 18 стих не са изпълнени. И когато са изпълнени, каквото вържим, ще го видим връзване на момент. Каквото развържим, ще видим развръзване на момент.
И защо това е толкова важно? Казвам ви като християни, ако вървиш в живота ти с дни, и с седмици, и с месеци, и не връзваш неща, като казвам, връзвам и развръзвам за тези, които гледат или участват, или отскоро спасени, приели Господа и не разбират, да връзваш и да развръзваш, това са духовни неща. Тоест, да забраниш нещо духовно, или да позволиш, или да освободиш нещо духовно, да причиниш това нещо да се материализира в естествения свят. Например, дявола ни казва, че имаме право да връзваме дявола. Бог ни казва, прощавай, той не ни казва да връзваме него. Той ни лъже, че не съществува даже. Но не приеме тази лъжа. Алелуя. Бог ни казва да връзваме дявола, т.е. да забраним неговите действия и дела. Защото дявола може да придобива достъп, той може да краде, той може да причини проблеми между хора. Виждате ли си го? Може. Особено когато е подценен. Особено когато мислим, че всичко е наред. И особено както и брат Кава Густав каза на конференцията, когато Бог почва да прави нещо ново, дявола го мрази, иска да направи нещо. Сега като сме почнали и този период на служение на Господа с пост и молитва, защо дявола изчакал? Защо изчакал поста на Господ Исус да свърши, заредене? Защо изчакал след като Господ Исус е свършил поста, тогава да се опитва да го убие? Когато знае, че е зареден с сила. Защо е избрал в пустинята да го изкушава в началото на служението му? Искаше той да падне в осъждение. Защото падали в осъждение, вярата ти няма да работи. Може да имаш призив, може да имаш помазание, може Бог да е с тебе, може Бог да ти е говорил, ама ако осъждението работи в тебе, то няма, не можеш да вържиш, не можеш да развържиш. Не можеш да освободиш силата на Бога. Това е връзване и развръзване. Да освободиш силата на Бога, за да съсипе делата на дявола, да ги забрани и да установи Божите дела. Това е връзване и развръзване. И дявол се опитал да изкуши Исус. Да се грешава да пада в изкушение. И знаете ли, че дявола не е бил 100% сигурен кой е Господ Исус? Доказателство. Му задали въпроса. Ако си Божия син, някой ще каже, че е той, само се опиташе да го мами и да го изкуши. Ами Словото ни казва, че ако демоните бяха знаели, нямаше да растнат царят на слава. Дявола не е знаел напълно. Ако е знаел, нямаше... Това стигли е. Новия завет. Ако бяха знаели, нямаше да растна царя на слава. Вижте, е 1 Коринтияни 2:7, ако не бъдете. Ако знаеха, нямаше да го разпнат. Но той го распна. Той го распна на кръста. Господ Исус Христос не е бил 100% сигурен за тези неща. И дявола не знаел всичко, но какво е видял? Видял на кръщение в река Йордан, какво? Господ Исус излиза от водата, видял Святия Дух, да слиза в форма на гълъб. Чувал, че е имал глас, Бог е говорил на него и казва, нещо се случва тук. Бог започва нещо тук. Този човек има нещо за него. Помазание, какво става? Бог Отец, Святия Дух, кой е този? Исус е искал да прекрати нещата още в началото. Затова дявол е искал да прекрати неща още в началото, не Исус. И затова не се чудете, ако изведнъж период на постене и молитва или след това врага се опитва да прави някои неща и да създава проблеми. Той иска да отслабва вярващия. Разбирате ли? Но ние не му даваме място, нали? Ти и аз, аз и ти, ние не му даваме място. Алелуя! Това пише Божието Слово. Така че ние говорим за съгласие. Ще продължа още малко с тези стихове от Матей 18.
и казва: каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. И за хора, които не са чували тези неща преди, за тези от нас, които сме ги чували, да ви припомня, че всичко, което правим на земята, има ефекта в небето. Всичко, което правим, или позволява на нещо, или забранява нещо. Знаеш ли, че само даже отговорът не прави нещо в духовния свят? Отговорът да прави нещо в духовния свят. Само това е достатъчно даже да се противим на врага. Или понякога това, което дявола прави, да го игнорираш. Това е достатъчно понякога да му сложи на място. Бог ни дава мъдрост как да действаме. Продължава и казва. Пак ви казвам, 19 стих. Значи Исус, след като е правил всичко това, след като е разказал всичко това, тогава стигнал до съгласие. Така ли? 19 стих. Значи за цялото това време ние говорим за 4 стиха. 4-5. И сигурно си има много откровения още вътре, което да сме изкопавали. Пак ви казвам, че ако двама от вас... Защо каза пак ви казвам? Кога го е казал преди тук? Някой може да ми покаже стиха, който го е казал? Пак ви казвам, значи съм ви казал преди. Нали така? Това ми говори, че в предишните стихове Исус е говорил за същото нещо. Само че с различни други примери. В единия случай проблеми между хора. В единия случай с свидетели, в единия случай с църквата, в единия случай говоря за връзване и развързване. И вижте какво каза. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят, къде? На земята. За каквото и да било нещо. Тоест, от думите на Господ Исус Христос, аз виждам, че е възможно за поне двама да се съгласат на земята, за каквото и да било нещо, който да поискат. Тоест, съгласието ни е свързано с поискането. Видяхте ли го? За какво се съгласим? За какво да се съгласим? Някой, примерно, идва при някой и казва, че искам да се съгласи с мене, нали, за еди какво си. Каже, добре, съгласен съм. Много пъти това не е съгласие. Това е просто казване, човека да се успокои и се тръгва. И след това си забравим за случая седмици наред. И човека не пише свидетелство, казва, че Бог ме прави еди какво си. О, слава на Бога! Благодаря, че се съгласи. Ти даже не помниш за какво става въпрос. Тук говори за съгласие в молитва. Ако двама се съгласите за каквото и да поискате. Ние сме поискали много неща от Бога тук, заедно като събрани в църква. Поискали сме Бог да спасява хора. Поискали сме Бог да изцелява хора. Поискали сме напредък, Божите планове да са разкрити. Поискали сме силата на Бога да е в проявление. Поискали сме всеки един от нас да си намеря място, да се намери място в цялото Христово, в локалната църква, в специфично служение, което Бог има за него. Много неща сме съгласили. Сме и поискали, обаче съгласили сме. Съгласие, там думата е хармония. Там думата е хармония. Добре, искам да правя нещо, което сме виждали сигурност преди, обаче мисля, че е необходимо да го видим отново. Има ли доброволец? Няма да излезеш отпред. Има ли доброволец да участва в някаква игра? Трябва ми поне двама или трима, иначе няма съгласие. Добре, айде и аз. Алилуя! Добре. Окей. Добре. Искам да започнеш да изпееш. Да. Или да тананикаш, или да свиркаш мелодията на една песен, която много харесваш. След 3 секунди. 3, 2, 1. И не спирай докато си казвам. Да. Нека да се чува. Алелуя. Нека се чува. Добре.
Вторият човек, кой е вторият? Добре, искам ти да почнеш да пееш една песен или да наникаш мелодията на песен, която много харесваш. Силно! Да! Алелуя! Старт! Исус е Бог и Той е Цар. Окей. Продължавай, не спирай да го ти казвам. Добре, третия човек. Кой е третия доброволец? Има ли? Окей, аз ще започна да пея. Кръвта ти изцелява моята душа. Продължаваме! Кръвта ти, алелуя! О, Бог е добър, добър. Добре, спрете. Сега, ние изслушахме ли един друг? Не. Какво правихме? Бяхме ли в съгласие? Думата там за съгласие говори за хармония. Както в един оркестър, като идва кондуктор и човека, който води, диригент. Нали? Всеки има своя част. Един човек може да е супер талантлив, ама супер талантлив. Гледал съм някои клипчета, където група, банда свирят и един човек с барабаните свирят много бавно и изведнъж той почва да удари барабаните и всички спират и го гледат. И той продължава за около 5 минути. И видях как някой искаше даже да го шамароса в един момент. Гледа го така, ядосано, нали? Какво правиш? Нямаше какво. Хармония. Защото той е видял, че това ми идва на момента, това ми се прави в момента и това ще го направя. Но не беше в хармония. Бог иска да сме в хармония. Всеки си има своя част, нали? В един оркестър. Всеки има малка част, която да свири, обаче всичко се допринася за нещо много красиво. Нали така? Бог това прави с нас. Когато всеки е на мястото си, всеки прави това, което Бог му е казал да направи, там, където Бог иска да го направи, с хора, които Бог му е казал да го направи, има красота, има хармония. И дяволът иска да разваля хармонията. Той иска да съсипва съгласието, което има между нас. Но няма да му даваме място. Алелуя! В името Исус няма. Просто трябва да вземе решение. В Деяния на апостолите 2 глава, 42 стих, тези стихове, които са като учебник за новозаветна църква. Пише, че постоянстваха в какво? Учене на апостолите, проумяване на хляба, общение един с друг и с молитва. Тези четири неща. И затова бяха толкова хармонични. Обаче виждаме в 6 глава нещо става. Едните довици не получиха помощи и почнаха роптани. Другата страна роптани. Тези срещу тези. Гърците срещу тези. Другите срещу другите. Нали? И какво има? Раздор. Крамончество. Тези неща, които атакуват хармония. И дяволът искал да се сипва това, което Бог правише. В Деяния на апостолите 2 глава, как, ако гледаме тези стихове, как можем да общуваме един с друг, ако не сме в съгласие, не сме в хармония? Как ще се молим да постоянстваме, ако не сме в съгласие? Как може аз да бъда инструмент на спасение и изграждане на някой в христоподобие, ако аз не съм в хармония с теб, ако аз не съм в хармония с теб? Как може да стане това? Невъзможно! И дяволът го знае! Алелуя! И ние ще се потопим повече и повече в тези води да обсъждаме тези въпроси. Имаме още малко да завършим за днес, но ще продължим с това. Усетих това в мене, че още от началото на година, как Бог тика в тази посока, за решения, за съгласие, за да се движим напред, Бог иска да си много здраво вкоренени в Неговата любов. Много здраво. Бог иска да изградим здрави взаимоотношения. Това, което нямаш, не можеш да предадеш. Това, което аз нямам, не мога да предам. Ако аз не съм бил кръстен Святи Дух, ако аз не съм виждал изцеление, ако аз не съм виждал водителството на Святи Дух, ако аз не съм виждал чудеса, ако аз не съм ходил в любовта, как мога да ви го науча?
как мога да ти го покажа? Как мога да науча новоповярва в Господ Исус Христос? Ако аз нямам почет и респект към Бога, към Божи неща, към Божи авторитет, каквото и да е, как мога да го предавам на тебе? Възможно ли е? Не. Невъзможно. И по същия начин родители на децата си. И по същия начин по-големи братя на по-малки братя и по-големи сестри на по-малки сестри. Бог иска наистина съгласие. Алелуя! Както казах миналия път, когато се говори за съгласие, за хармония, говори за това посоката и дестинацията да е същата. Посоката и дестинацията да е същата. Хора казват, че противоположности привличат. Не е винаги е така. В много случаи, когато става въпрос за най-важните неща, това не е истина. Че противоположните се привличат. Защо? Защото съгласие става въпрос за посоката и за дестинацията. Живот. Къде отиваме? На английски fellowship and two fellows in a ship going in the same direction. Двама другари в един кораб, който пътуват в същата посока. И затова казах, дадох пример преди няколко събрания, че ако едно семейство, примерно, съпруга да е в църква А, съпругата иска да е в църква Б, къде е съгласието? Къде е хармонията? Бог няма да ги води в две посоки. Бог ще каже на съпругът и на съпругата място, където иска да бъде. Което означава, както и с съпругата ми в живота сме имали моменти, в които не сме били съгласни за абсолютно всичко. И в такива ситуации какво правим? И във вашите домове, тези от вас, които сте женени, какво правите? Изчерпваме. Алелуя! Трябва да изчистите нещата, да разберете какво Бог казва и да действате в съгласие. И не винаги дори, когато стигнете до отговор, и двамата ще са съгласни за това. Знаете ли? Не винаги. Не винаги. Аз както казах, нали, когато има повече плът, повече проблеми. По-малко плът, по-малко проблеми в едно взаимоотношение между хората. Какво означава да съм духовен? Повече дух означава повече от Божия любов. Повече смирение. Повече покорство и предаденост на Божия глас. Това е. Това е повече да ходя в духа. Можете да решавате, примерно, ако става въпрос за почивка. Нали? Къде ще ходим тая година? Интересен въпрос. Нали, имали сме ситуации през години, който този семпл въпрос не е бил толкова семпл. Да. И следствията на къде сме ходили също. Да. Но знаете ли, това са по-малки неща. Но неща от сорта на къде ще живеем. Въобще дали ще се оженят двамата. Какво ще стане с децата? Работа, къде ще се работи? Коя църква да сме част? Много от тези въпроси са много значителни. И живота определящи. И е важно в едно семейство да има съгласие. Важно е. Бог винаги говори. И Божието Слово казва, че съпругата трябва да се покори на авторитета на съпругата. Но авторитета на съпругата, понеже е главата на семейството, глава там, когато се е използвано в този контекст в Ефесяни, говори за този, който спасява тялото. Тоест, той трябва наистина да има спасително сърце, спасително отношение, отношение на любов и наистина да ходи с Бога. Защото иначе започват едни съмнения. Ами ти така каза ми на лепата, ама не се получи. Ами, така не се доверявам толкова на това, което ти казваш. И истината е, че никой от нас не е роден съвършено да следва молитвеството на Бога. Истина е. Но аз мога да ви кажа, има много, много, много решения в живота ми. Много неща, в които съм виждал, съпругата ми е видял точно и ясно и ми е казал и не съм искал да слушам. Не съм бил съгласен. И ми е коствал. И ми е коствал живота. Виждал съм. Тя е подходяща, както Словото казва, помощница. Не винаги сме били в съгласие за абсолютно всичко, но повече и повече влизаме в съгласие. Казвам, двамата се стават една плът. Този процес
О, няма да забравя. Алилуя. Сега си да ви напомня. Я изкарай нещо свято. Не е това, което си мисля. Веднъж, аз помня преди да предложа, нали, на моята съпруга, и аз говорих с брат Младен, просто му зададох въпроса за брак. Брат Младен е баща от Господ, баща във вяра и в служение в България, който е платил огромна цена да защитава благовестието, да защитава Божието слово и християнство. И е бил изпратен в затвор по времето на комунизъм и е страдал много, но не отстъпил от Божието слово. И можем да научим от неговия пример. Помня, че му зададох въпрос относно брак. И аз забелязах, че хора, които са ходили с Господа много дълго време, особено дяволци, те имат начин как с много кратки сентенции да кажат много дълбоки неща, за които ще размишляваш с години. Да. И всяка година ще го разбереш малко повече. И той каза, така съм попитах за брак. Той се смя. Ние се разхождаме с него. И каза, бракът е голямата каменострошачка. Това беше. Мисли. Това беше. И видя, че е истина. А къде са тези камъни, откъде са дошли? Продължение на години откриваш. Това е твоят характер, твоето плътско мислене, твоите плътски желания, твоите амбиции, твоят начин на възпитание, което не е било правилно, защото не всички сме били възпитани абсолютно съвършено. Не. Тези от вас, които сте били, слава на Бога. Слава на Бога, имаме какво да учим от вас. Да. Алелуя. Но, каза се, бракът е голямата каменослушачка. Бог оформя характер. Знаете ли какво чудо е Бог да направи двама си един? И Бог защо избра брак и завета между мъж и жена? Защото той наподобява на взаимоотношение между Христос и църквата. И къде дявол атакува двете институции, които атакува най-много в нашето време? Семейството и църквата. И преди Бог даже да прави църква, той направи семейството в бития. Защото там двама могат да влизат в хармония, в съгласие. И църквата да влиза в хармония и съгласие с главата Христос. Това е Божият план за нас. Алелуя! Слава на Бога! Имах много неща да кажа, но мисля, че е хубаво да спрем. Има много неща, които Бог сложи в мен и ще продължим с тези неща. Но Бог иска да вземем решения в съгласие с Неговия дух, с Неговото писано слово, да влизаме в съгласие. Вертикалните взаимоотношения да са наред. Хоризонтални взаимоотношения да са наред. Както казах, когато говорих и за граници, нали? Обикновено, когато има проблем в взаимоотношения, дори в брак, и ние си мислим, че ако той или тя, или този човек може да спре да бъде такъв, всичко ще е наред. Но много пъти дори да спре да е такъв, не е така. Проблема все още е там. Има нещо, което му нужда да се хармонизира. Понякога е причинен от страхове, от притеснение. Понякога е причинен от нещо дребно. Нещо толкова дребно, че даже няма никакво значение, но дявол има как да го оголемява. Но аз видях едно нещо, че ако някой прекраща моите граници, ако някой нарушава моите граници, ако някой посяга към моите граници или прави нещо срещу мен, Матея 18 глава ни казва, и Матея 5 глава, кой носи отговорност? Кой? О, аз. Но аз не го направих! Кощо, че е друго, преди малко. Аз нося отговорност за това. Ако имам нещо против брат ми, или ако аз знам, че брат ми има нещо против мен, аз съм отговорен да отида и да говоря с него. И това не гарантира, че всичко ще е наред. Не гарантира.
Но ако аз се покорявам на Бога, както харесва нещо, което Пиус Свенсон каза, конференцията. Тези, които действат първи, имат голямо предимство. Който първо се покорява до Бога. По едно взема решение. Има неща, които като правим, отключват и отварят други неща. Имаше хора, които имаха нещо срещу мене. Миналата година. И ми причиниха много сериозни проблеми. До такава степен, че аз се връщах от работа вкъщи и просто носих проблемата в главата си. Аз реших да им простя. Аз реших да не отвърна удара. Аз имах материал, който може да използвам да доказвам какво е направил срещу мен. Не го направих. Реших да се държа с добро отношение и да простя. Даже да ходим с хора от фирмата, да играем в футбол, да правим неща, да покажем любов и Божията милост. Бог обърна всичко и ми даде компенсация толкова голяма отгоре. Само 2-3 месеца по-късно. Така че, когато действаш в покорство спрямо Бог, аз спомням, на единия човек имахме разговор, аз си казах, благодаря, благодарен съм за всичко, което се случил и всичко, което се случил. Аз имах право да кажа някои неща, аз не реших да не ви кажа. И знаете ли какво? Много пъти може да комуникираш, може ли още една две минути? Това мисля, че е хубаво. Може да комуникираш отлично с хора, но може да не е точно най-мъдрото нещо да кажеш в този момент. Важно е да слушаме Бога. Може да си прав, можеш да говориш истина, обаче трябва да слушаме Святи до какво да кажем, кога да го кажем, как да го кажем. Но има ситуации, в които ти не знаеш кой е най-добрият начин, как да постъпваш, какво да кажеш. Но си в ситуацията и трябва да поемеш инициатива. Ако имаш чисто сърце, Бог ще ти помогне. Дори да звучи се едно това, което говориш, звучат като глупости. Дори да звучи все едно, това, което говори, звучи като глупости. Бог ще ти помогне. Но ако от чисто сърце поемаш инициатива да оправиш неща и слушаш Бога, Бог ще се помогне да обърне неща и ситуациите, взаимоотношения. Но Бог иска наистина да имаме чисти сърца. Бог иска да сме в хармония, да сме в съгласие. Ще продължим с това следващия път. Ще имаме още събрание, виждам, което ще говорим за тези неща. Защото говорим за това, преди да говорим за видение. Бог знае. Аз мисля, че има общо. Видях от Матей 18, че има общо. Преди да вършим, преди да развършим виденията, преди да действаме в съгласие, е необходимо тези неща, тези стълбове да са на място. Преди въобще да се молим, да мислим, да очакваме, че Бог ще ни чуе молитвите, трябва това да е на място. Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Нека да вземем време малко да се молим. Ще пеем, ще хвалим Бога. Ще съберем десятъци, дарения, приноси. Благодарение на тези от вас, които участвате, които се молите заедно с нас, хора, които давате, хора, които мислят за нас. Слава на Бога! Ако служението ни, ако църквата ни ви благославя, ако се чувствате свързан с видението ни, бихме се радвали да партнирате с нас. Бихме се радвали да се чуем от вас. Това, което правим е от Бога. Ние сме добра почва. Искаме да видим много хора спасени и изцелени. Имаме програми, които са таргетирани към това хората да бъдат спасени. Помагаме и на други служения, и църкви, и мисионерски дейности в България и по света. Ние сме добра почва. И аз вярвам, че Бог дава добър, много благословен плод на нас. Нека да се молим и ще пеем. Алелуя! Татко Небесен, благодаря Ти в името на Исус. Благодаря Ти, Татко, че ни обичаш. Благодаря Ти, че можем да Те познаваме. Благодаря Ти за всеки един, който си привлекал при себе си, който е тук сега и тези, които привличат при себе си. Моля се, Татко Небесен, помогни ни. Дай ни мъдрост, дори когато не знаем какво да кажем, как да го кажем.
обстоятелства, ситуации, които ни предстоят, срещи, които ни предстоят, решения, които трябва да вземаме, Боже. Помогни ни, Татко. Ние сме отворени към Тебе. Помогни ни, Святи Души, където не сме чували и Ти си ни говори отново и отново и отново и отново за това нещо. Помогни ни. Боже, ако е проблем с страх и тормоз, Боже, откри ни повече от Твоята любов. Нека тази любов да изпъжда всеки страх. И Боже, в името на Исус взимам власт и връзвам всеки опит на дявола в живота ни, в семействата ни, в родата ни, Боже, в роднините ни, в църквата ни, на работните места, където има опити на дявола да открадне, да погубва, да заколва. Където има опити на дявола да ни тика към проблеми с хора. Да ни тика към кълки, към разпри, към несъгласие. Връзвам тези неща в името на Исус. И в името на Исус развръзвам, Боже, действието на Твоя дух. Боже, нека да се усъвършенстваме в Твоя любов и да ходим в тези връзки на мира. В името на Исус. Благодаря Ти, че Твоята любов е излята в сърцата ни, че Святи Дух, който е даден на нас. Помогни ни, Татко. Помогни ни, където не ни достигат знание и разбиране. Святи Душе, рови вътре в нас. Сърцата ни, душите ни, помогни ни да виждаме истината, както е. Нека да познаваме тази истина, която ни прави свободни. И нека своя ред ние да помогнем други да бъдат свободни. Благодаря Ти за това. Моля това в името на Исус за всеки един от нас тук, всеки, който гледа, всеки, който се чувства част от събранието, в името на Исус. Алелуя! Благодарим Ти, Господи Исусе, нашите времена са в Твоите ръце. Ти си началото и края. Благодарим Ти, Святи Души, че ни показваш и бъдещи неща. Свидетелстваш ни за Господ Исус Христос и ни напъстваш всяка истина. Обичаме Те и приемаме благодат, който да помогне. Приемаме милост. Ние прощаваме в името на Исус. И затова ние знаем, че сме простени. Всеки, който има проблем с прошка Божия, аз се моля за действието на Святия Дух, откровение за Твоята любов. Алелуя! Благодаря Ти за Твоята светлина. И виждам като паяжени, все едно паяжени, все едно с прахосмукачка отиваш към паяжени и смуква силата на Бога. Действието на Святия Дух смуква като паяжени. Мисли, поведения, неща, които са ни попречили, неща, които са били лъжи, неща, които са държили хора в робство с години. Освобождавам помазанието в името на Исус. И Боже, аз Ти благодаря за свобода. It's done. В името на Исус е извършено. Благодаря Ти. Алелуя. В името на Исус. Амин. Алелуя. Нека да пеем на Господа. И ще завършим нашето събрание. Алелуя. Бях как сроб на грех, как съспи, Той умря за мен.
Thank you.
съжаление. Тука съжаление. Боже, благодаря Ти, че прави живота ни, Боже, е място за съжаление. В името на Исус. Подаваме Ти слава. Нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога и общението на Святия Дух да бъде с нас сега и завинаги в името на Исус. Благославям Ви в името на Исус Христос. Боже, благодарим Ти за Твоята слава, която се проявява тази седмица. Благодаря Ти за този период, Боже, на пост и молитва, за Твоето молителство. Благодаря Ти, Господи, че няма да излезем същите. Благодаря Ти, Господи, че сме различен човек. Алелуя! Слава на Тебе, Господи! Благодарим Ти за всичко, което правиш, за хора, което спасяваш, изцеляваш с Твоите действия. В името на Исус уповаваме на Тебе и Ти благодарим. Амин! Алелуя! Слава на Бога! Бог да Ви благослови!